Живо здраво! До тук беше с загрявката. От тук нататък започват големите байри към първенеца връх Ботев. Така че стягаме колината, дишаме дълбоко и продължаваме напред с насладата на уникалните гледки и полъха на чист въздух и свобода. По зимната пътека към връх Ботев, лек Магелан, с рокича си щъкаме и продължаваме. Времето е уникално, сравнително приятно, с лек северняк, но като цяло доста спокойно. И така. Отново Господ е с нас. Прочиства ни пътя от мъглата и вкарва едни уникални гледки. Направо не мога да опиша чувството. Уникално. Наистина много сняг има на Ботев. Красота. Вернячето си лъзга и така. Може би още около половин километър до върха. Хапнахме, пинахме и е време да отпрашваме отново по пътя на живота към Калофера. Хей, Роко! Само вижте за колко сняг става на въпрос. Пълна бруталия. Буквално заслона е затрупан. Така. Отново големия Магелан. Само до преди 10 минути беше непрогледен мрак и мъгел и в момента може да видите каква уникална гледка се разкри. Ето за това обичам планината. Просто във всеки един момент
се откриват нови клетки, нещо по-различно. Думи са излишни. Само може да благодарим на Господ, че сме се родили на едно от най-уникалните места на планетата Земя. Да се научим да си пазим природата, защото тя е нашето богатство. И без нея сме загубени. Нямам думи. Просто умората и всички негативни мисли изчезват на такова място. Приказка. Гледките в тази стара планина не спират. Отдясно връх Ботев. Отляво връх Голям Кадимлия. И пред нас Южна България. Просто гледки, които няма значение. Дори най-скъпия фотоапарат да имате, просто не ги ли видите с окото, няма как да почувствате тази емоция, която преминава през душата. Красота, свобода, чувство на прилив на енергия, чувства, които няма как да усетите, не знам, почти няма как да усетите тези чувства, ако не се озовете на това уникално място. Винаги трябва да сме благодарни на Бог, че имаме шанса да сме на тази свещена земя. И най-важното, да не забравяме, че трябва да я пазим. И да показваме красотите на България на целия свят. То с тия снегоходки направо е като разходка в парка. Все едно, че откривам топлата вода. Ботев вече остава на заден план в облаци. Връх Голям Кадимлия. Красота. И Роки. Тук продължаваме боси. Закалка за пролета. Без това вече обувките не са мокри, ама тук е много мокър снега. И беше интересно да видя колко време ще издържа без обувки. Още един експеримент. Естествено не го препоръчвам на всеки. Трябва да имате предварителна закалка. Чувството е направо. Краката ми Маля. Проблема е, че много се потъва.
Добре, че и надолу. Живо здраво отново. Продължавам босто ходене. Сигурно вече направих може и километър. И лека по лека тялото и краката започнаха да се адаптират. И абе, не е много приятно, ама съсипа. Беше ми интересно. Ще видим после как ще са краката. Студа със сигурност отпуска мускулите и възстановява умората. Пробвал съм. Така че няма нищо страшно. Хубаво е да се правят някакви нови експерименти, да се излезе от зоната на комфорт, да усетим, да разберем на какво е способно нашето тяло. То има неограничени възможности, просто ние много рядко изпитваме тялото и така. Няма как да разберем.